Скоро ще започнем да учим Кая, като се отвори тази врата, тя да не излиза. Но все още сме на етап, в който единственото нещо, което искам от тебе, е да ми даде едно бързо седни. Браво на момичето. И сега сме... Окей. Няма карам да чакам като се отвори вратата все още. Просто искам да се... Тя е щастлива, че излиза. В последствие ще започнем да добавяме времетраене между отварянето на вратата и освобождаването от седни и тя ще чака на отворена врата, но все още сме на етап, в който тя просто е достатъчно да седне за една секунда и вратата ще се отвори и можем да излезем. Айде да направим скока. Стараем да изтренираме остави в реална ситуация. Целта Кая е на малко по-късно. В смисъл държа на къс пол. За да може да виждам дразнителите и нещата, които иска преди нея. За идеята, че понякога докато се движим, остави го движи. Така, остави. Браво! Браво на момичета! Ай пак! Чак само да мине човека. Браво! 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 Остави! Браво! Остави го! Добре, това беше пред. Остави. Браво! Пак последно. Остави. Браво! Айде, окей. Айде, вече слиза. Айде, така. Това го направихме просто с цел да я загреем. Защото сега, ако случайно видим наистина случайно срещнат ресурс по пътя, нещо, някаква филия хляб или костилка, тя обича костилки, или някакъв кокъл дори. Аз сега, не че тя ще бъде лесно да открие на остави, но със сигурност ще бъде малко по-лесно, защото сме го загряли малко, така да се каже, този мускул. Забавно ще да направим движение, може да съм научил да се върти движение, така че ще пробвам. Браво! Браво! Там има гранули, например, може да ви снимате да видите. И аз знам къде са гранулите. И Кая знае. Или поне ще стигна от тях. Кая! Да! Браво, момичето! Остави! Браво! Остави! Браво! Ще минем още веднъж. После трябва да се разминем с кученцата, които пристигат. Добре. И сега пак покрикваме. Остави. Браво!
Близалка ли ядем? Да. Намерихме близалка. И сега Кая успя да я хапне първа, преди аз да кажа оставим. Това, което направих, просто хвърлих няколко гранулки на земята пред носа. Тя пусна близалката и аз си върнах достъпа до нещо. Къде? Не успя да го изяде. За да събере гранулки. Го пусна. Сега аз няма да хвърлям тази близалка на някъде. И просто да съм, нали, окей, това беше. Аз ще се възползвам да й покажа на Кая, че случайно да срещне пак близалка по пътя, е по-добре да остави. Как ще го направим това? Ще кажа остави. Браво на момичето! И получава награда. Оставя. Остави. Браво. Ще отделя времето и старанието да прекараме ни 30 секунди в това да изрепетирам няколко повторения на остави, като ще правя близалката все по-интересна. Ще я хвърлям все по-изкушаващо, така да се каже. Остави. И това ще го направя просто наистина за няколко повторения, макс 4-5, преди да си продължим по пътя. Остави. Браво! Браво на момичето! Какво прави Кая, като се приберем? Кая, ще го покажеш. И аз те обичам, Кая. Какво прави момичето? Да махна това. Аз ще го махна сега. Първо да я съвлечем. Извинявайте. Ще събере каквото е много старо. Има нещо. И си отива на мястото. Браво, момичето. Защото ние какво правим? Моля? Ние какво правим? Даваме наградки, когато си отидем на място. Точно така. То почти всеки път. И то по-много. Да, сега. Нека само и да легнем. Може ли? Браво, момичето. И това е, тя е свикнала, че като се приберем, просто трябва да си отиде на място и да си стои. И там ще получавам периодично наградки, докато ние шетаме, почистваме, помитаме и си чака да се чуе освобождаващия сигнал и да започнем тренировка. Така, окей. Браво! Браво! Работа е! Браво! Да му обича да дава. Окей. Да, и леглото го обича. Браво! Ще да го правим сега. Браво! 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 Окей. Сега ще кажа, че го слушаме. Лесно се завъртаме. Браво. Не е нужно примамката да я пред носа и да я движи бавно. Мога да направя така. Браво. Което ми е индикатор, че мога да започна да превръщам примамката в жест. Искам професия да мога да направя просто ето така и тя да се завърти. Не е стигнала до там, но сме близо. Мога да направя така, което е почти това, което искам да бъде жеста, но малко допълнително просто изисква работа от моя страна на този етап. Но с времето изотажното повторение малко ще го изтъня, така че да остане само посочването. Браво! На този етап тя не знае, че посочването означава завърти се, но знае, че ето това означава завърти се. И просто ще работи от тук. Малко ще стигна просто до посочването. Браво, момиче. И чак като може само на посочване да се завърта, чак тогава ще започна да представям думата завърти се. И то ще я казвам в момента на завъртането. Ето така. Завърти се.
Браво! Браво на момичета. Окей. Супер видео. И супер тренировка. Хайде. Стига толкова душа. Спирам.